calling for some wheels? I'm Johnny on the spot. I'll hook you up. I'll get there as soon as I can. Okay, I got stuff to do. We're all business today. The guns are in an insurgent. Get it to the buyers and your job is done. What's happening? Hello.
Looks like you sold out. To the right people, too. Only the good war is being fought with those guns. Promise. Хора, досега съм си говорил с просто на себе си. Бил съм мютнат. Мютнат! И мисля, че в другия клип съм бил мютнат. Затова ще разкажа какво ставаше в миналия клип. Дори няма го качвам миналия. Само това. Значи, направихме си този герой. Те не си го направихме. Купихме си дрехи и неща го направих по-хубав и по-красив. След той. Казах и там просто карах коли и разказвах там, говорих и някакви неща са сабскрайбните и различни работи. А да, и сега са сабскрайбните, да ударите лайк бутона и да шерните и да коментирате и да, или да дислайкнете, както искате, не въркарам на сила. И нали, казах, ето и беше и казах, че ще минам на бункера ми, който е ето тук. И това ще бъде поредица, как да правите пари. И поредицата явно сега започва. Значи, аз бях дошъл до бункера си. Дадах, нали, е тук, освен имаме едни стоки. И аз отидах там на едно лаптопче и, нали, калка. Просто дадах сел сток там или каквото е беше. И, нали, идваш до положението, където е моето, тук някъде беше. И те и те правиш, там избираш си колкото искаш по-ефтеното, да ти даде по-малко пари или повече. Аз избрах повечето пари, много ясно. И отминали просто, като знаете, не знаете нищо. Станах тогава с 6000, преди малко, просто забрах, къде взех още 7000. Айде, някаква синя точка ми излезе, притърсих някакъв човек и ми даде там 7000. И сега, нали, мисля, беше за 49000 да дойда просто на място, да остава, да се оставя там. Ти какво каза? Не чух? Не, хора не чух, а така. Окей, няма се отклоняваме. Няма се отклоняваме. Ай... Добре. И за какво говорих? А да, и дойдох тук и си бах за 49000. Мисълта е дам 49 и някакви часа. Както и те имам 56000 сега в момента. Като дойда, ето тук аз. Тук. А през миналото просто все едно просто се говорих. И говорих. И хора говорих и дам просто аз. Сега просто гледам, че съм бил битнат. И сега, да дойдем тук. Както знаем, скоро ми не работи. И... Забравих какъв беше другия мейзбанк. Сега ще го намерим от тук. И сега търсим. Това е мейдбанк. Ами хора, просто сега ще бъдете в епизода. Правете си мислите на бункерите. Първо събирайте стока. Ако искате, събирате много-много стока, на макс стока. След това се селнете, ще вземете доста пари. Още не са. Хора ще направят тази идея. Ще събира на макс стока и ще видим колко пари ще взема. Но това ще е звънкар. Нали ще събира до половината, да кажем. И другата половина ще е на части клипове. И да. Аз бях Стилко, който... Удия съм. Който забрави да се мютна. Да се мютне. Да се анмютне. Да се... Да се анмютне. И да. И ако ви харесал монтажа, който направих аз, с много труд,
И малко пробвам ще брат ми, защото той... Абе, като цяло той го направим, а сега нищо. И да, хора, аз съм най-добре едитър. И това ще бъде от клипа. Айде, чао, ще видим кога се видим.